Здравейте, прекрасни хора! Добро утро на всички в видео 4, ден номер 4 от практиките на маратона Тайната сила на благодарността. И ден номер 4 е посветен на здравето. Всеки ден си четете текст за здравето, който ще ви прочита сега. След като си прочетете написаното за определената част от тялото, за която да благодарите, си затваряте очи, повтаряте на ум, като се изпълвате с благодарност колкото се може повече. Кажете: благодаря за моите ръце и пръсти, удивителното ми усещане за вкус и прекрасното ми обоняние, скъпоценното ми осезание, очите, заради които виждам, очите, заради които виждам всичко, за слуха ми, за моя мозък и за прекрасният ми ум, за органите, които работят съвършенно, за силното ми здраво сърце. След това, след като си прочетете този текст, вземете едно картонче или лист хартия и го сложете на място, където ще го виждате всеки ден. И на него си напишете: аз съм жива благодарение на дара на здравето. Днес най-малко 4 пъти погледнете тези думи, прочетете ги бавно и се изпълнете с благодарност. Това е в четвърти ден, като си продължаваме до 28-я ден с 10-те благодарности и камъчето. Пожелавам ви прекрасен ден, изпълнен с много вълшебства!